Иванчо поканил Марийка да му бъде дама на бала. Обаче майката на момичето я предупредила, нали, че сутринта толкова кълпазанин може да спре някъде колата и да си позволи някои неволности, обаче тя трябва да бъде твърда и да отговаря на всичко с не бива. И минава вече вечерта на бала, с танци, с забавления, с всичко. И тръгнали да се прибират сутринта, обаче посред пътя Иванчо вкарва колата в една гора и казва: абе Марийке, виж сега, тия сочни устни хубаво ли е да останат нецелунати? И Марийка се сетила за заръката на майка си и казала: не бива, Иванчо, не бива. Добре, а бива ли тия боски да останат непогалени? Не бива, Иванчо, не бива. Добре, Марийке, а тези хубави крака бива ли да останат затворени? Абе не бива, Иванчо, не бива. И прибира се вече момичето вкъщи, майка я посреща на вратата и я пита: какво става, моето момиче, беше ли стрикна както ти казах? Ох, мамо, заради твоето не бива, Иванчо, 3 часа ми го набива. Ja, en!